Почвам. Горе. Горе. Чай Това е смок. невъзможно. Това вече беше невъзможно. Аз съм сигурен. 5 minutes later. Сега ще убия всички, искаш ли? Ще убия. Добър ракет. Чупи стъклата и стреляй всичко. Чупи всички стъкла, да съм готов. Are you serious right now, bro? Какво? С помпата. Начо ма уби. Убий сега Начо. Убий го това оранжеви. Убий го. За тебе, убий го. Ляво, ясно. За тебе. Ясно. Но той вече занесе заложника. Губим. Ало. Ама къде отиваш, ме? Отиди където го заставя, бе. Дефюз. Не бе, чакай бе, не са казали би бе брат, чакай, няма никой наби. Слушай какво говорят. Няма никой на това. Да, чакаме. Стоиш тук бе, за кому оставяте сам бе, лай олив бе, алон бе! Мъж ще изтърпи, нали? Абе, мохти бе, педерас, гей. Fuck your mother. Твоята майка ще й го туре в путката. Хуя, моя хуй в на майка ти путката.